Те бяха в сърцата ни и вечно ще бъдат в спомените ни. Завинаги ще останат наши приятели, колеги, бащи и съпрузи. Загубата им за всички нас и близките им е жестока, но делото и каузата, в чието име загинаха, ще се помнят винаги. Те са хората на дълга. Скъпи приятели, уважаеми гости, искрени съмишленици, тези уводни думи са началото на нашия възпоменателен концерт "Завинаги с нас", защото те ще бъдат завинаги, рамо до рамо с нас и ние никога няма да ги забравим. Уважаеми майки и бащи, синове и дъщери, сестри и братя, обръщаме се така към вас, защото тази вечер ние ще бъдем едно голямо и сплотено семейство. Също както семейството, така и вие дадохте опора, дадохте подкрепа, стоплихте сърцата с обич. Семейството е мястото, където можем да получим всичко, от което имаме нужда. Човек се чувства в безопасност, когато е част от него. Той е умален модел на живота ни. Това е богатство, което всеки трябва да притежава. И е много страшно, когато загубим дори частица от него. Затова ние ще посветим тази вечер на паметта на бащите. Сега нека всички се изправим на крака, знак на преклонение пред онези бащи, които поеха по пътя на безсмъртието. Скъпи приятели, благодарение на вас сме заедно тази вечер, за да покажем, че никога няма да спираме да подаваме ръка на тези, които имат нужда, за да бъде животът по-добър за всички. Форум "Възможност за бъдеще", организатор на възпоменателния гала-концерт "Завинаги с нас", благодари на НСБО Варна с председател господин Петър Стефанов и на НСБО София с председател генерал-майор Румен Ралчев, под чиято егида е "Завинаги с нас". Благодарим за поканата да работим и възможността да застанем зад тази силна кауза. Благодарим и на Община Варна, Фонд "Култура" за партньорството и финансовата подкрепа. Средствата, дарени от спонсори и от закупени билети, ще бъдат използвани за организирането на летен лагер на децата на загиналите служители от системата на МВР от цяла България. Ако вие искате да подкрепите тази благородна кауза, можете да го направите чрез 8-те кутии на Българския червен кръст, които са разположени на входовете на зала Конгресна. По покана на форум "Възможност за бъдеще", тук при нас е нотариус Калоян Иванов, пред когото ще бъдат отчетени събраните средства и описани в протокол.
Събраната сума ще бъде обявена в страницата на концерта "Завинаги с нас", както и на сайта на телевизия и информационна агенция Черноморе на Черноморе БГ, основен медиен партньор. Всички звезди, участници в концерта, включително и ние, Актьорите Евгения Василева и Боян Стоянов от Куклен театър Варна, единодушно дадохме своето решение. Напълно безвъзмездно да подкрепим тези, които имат правото да продължат щастливо своя живот напред, въпреки трудностите. Моля аплодисменти за всички изпълнители тази вечер. А всички участници в нашия концерт са най-добрите, най-изтъкнатите професионалисти в областта си. След минута на сцената ще излязат квартет "Интро" заедно с танцова школа "Колеви". Началото за квартет "Интро" с ръководител Жан Пехливанов е поставено през 2001 година в Академия за музикално, танцово и изобразително изкуство Пловдив. Ражда се една идея за интерпретиране на класическа музика в съвременен аранжимент. И вече 10 години "Интро" смело експериментира в стилове, в звук и присъствие. Квартетът започва през 2005 година с брас секция, гайда, като включва и вокали в пиесите си. Концертните изяви на "Интро", както на българска, така и на международна сцена, са многобройни. Германия, Гърция, Австрия, до концертни турнета в Китай, Хонг-Конг и Макао. Вашите аплодисменти ще бъдат и за танцова школа "Колеви" с хореограф Георги Колев. А танцорите, впечатляващи и вдъхновяващи със своя творчески талант, утвърждават националния български фолклор и изкуство, хармония и красота извън пределите на България. Овации за квартет "Интро" заедно с танцова школа "Колеви". Да ги посрещнем с вашите аплодисменти.
Танцова школа Колеви! Вашите аплодисменти за квартет Интро! Има много неща, с които светът познава България. И едно от тях е танцовата формация на Нешка Робева – National Art.
През своите 15 години съществуване, формацията е дала на света 15 самостоятелни спектакъла, представени повече от 2000 пъти. Нейните спектакли са блестящ израз на съвременен поглед към българските и балкански традиционни музика, песни и танци. През 2002 година спектакълът «Два свята» става първото българско представление на Бродуей. Моля вашите бурни аплодисменти за National Art и Нешка Робева! Kugurodachno, chigiribachno, kugurodachno, bachno. Kugurodachno, chigiribachno, kugurodachno, bachno. Dum, kaka, kugurobachno, chigirikugurudum. Hey! Dum, kaka, kugurodachno, chigirikugurudum. Ah! Das, dirili, das. Dros, dividios. Dachno, kugurodachno, kugurodachno, bachno. Dachni, kuguru, chugurudachni, chugurudachni, dach. Chigiridach, chigiribach. Kugurodach, dachni, kugurobach. Hey, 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 hey. Ah, ha, ha, ah, ha, ha. Hey, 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 hey. Сега, така. Hey. Брат, евала. Равниго, замниго, накичиго, плевниго, равниго, замниго, накичиго. Зан, закеле, зан, байовата. Октрак, мамите, байовите. Чигиридахни, ей, чигири, чарала, парала. Kugurodachno, kugurodachno. Дахни, кугурубах. Dachni, kugurodachno. Чигиридах. Kugurodach. Чигиридахни. Kugurodach. Чигиридах. Kugurodach. Дум, кака, кугурубахно, дум. Hey, Ха, сега. Вашите аплодисменти за National Art. Варненското присъствие тази вечер се защитава и от младия талант Виктория Георгиева. Вики впечатли жури и публика с вокалния си диапазон по време на изпълнението на Rise Up на Andra Day в предното издание на X Factor.
Още от първото си появяване тя спечели сърцата на цяла България. На сцената на X Factor се научих да съм по-отговорна, да вярвам в себе си и да бъда силна. Това е Вики. Според Виктория, най-незабравимият момент за нея е, когато на кастинга журито остава на крака след нейното изпълнение. Нека с бурни аплодисменти да посрещнем още една звезда от родна Варна – Виктория Георгиева. I was wondering if after all it's easy like to me to go over everything. They say that time's supposed to heal that, but I ain't done much healing. Hello, can you hear me? I'm in California dreaming about who we used to be when we were younger and free. I've forgotten how we felt before the world fell at our feet. There's such a difference between us and a million miles. Hello from the other side. I must have called 1,000 times to tell you I'm sorry for everything that I've done. But when I go, you never seem to be home anymore. Hello, how are you? And it's so typical of me to talk about myself. I'm sorry. I hope that you're well. Did you ever make it out of that town when nothing ever happened? It's no secret that the both of us are running out of time. So hello from the other side. I must have called 1,000 times to tell you I'm sorry for everything that I've done. But when I go, you never seem to be home anymore. Благодаря ви много. Виктория Георгиева. Чуйте какво споделя друг участник от тази годишното издание на X Factor. Най-ценното за мен е, че не играя ролята на щастлив, различен, цветен човек, а съм такава. Това е признанието на младата варненка Дарина Йотова. Най-енергичната участничка от този сезон на X Factor. 17-годишното момиче от Варна впечатли всички както с гласовите си възможности, така и с цветните и откоряващи се изпълнения на сцената по време на шоуто. Най-емоционалната участничка. Така я определи публика и жури. Любопитен факт за Дарина е, че тя се занимава с народно пеене от 11 години. Моля вашите бурни аплодисменти за Дарина Йотова! It's been a long
without you, my friend. And I tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again. Damn, who knows all the plans before good things will bring true? That I'll be sitting right here talking to you about another plan, and I'll be left to hit the rock and end. But something told me that I won't outlast. Had a switch up, look at things different, see the bigger picture. Those were the days, how but forever pays. Now I see you in a better place. Been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again. Oh, yeah. Oh, yeah. Oh, when I see you again. First you both got what you ready in a vibe. It's feeling strong, we both smoke them to a friendship them to a boat. And a boat will never be broken, the love will never get lost. And when brotherhood comes, with the line never be crossed. Establish it on our own, but the line cut to be drawing the line is what the rich. So what? So as the lies guide your way, yeah. Hold every memories you're gone, and every ride you take will always lead you home. It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. Дарина Йотова. След като спечелиха овациите не само на българската, но и на европейската младежка публика от сцената на българската Евровизия, момчетата и момичетата от Dance Studio Creators с ръководител Христо Хаджи Михайлов, както си разбира се, превърнаха в новите хип-хоп идоли. Всички ние сме творци, обичат да казват танцорите от Creators. Именно танцът е начин да се предава настроение и създателите го доказват с всяко свое представление. Но кои са Creators? Краткият отговор е всеотдайна, провокативна и запомняща се група от млади танцори. Creators е съвременна школа по хип-хоп танци, в която се обучават момчета и момичета от всички възрасти. Заедно с танцорите от Creators на сцената ще демонстрират своето майсторство и талант балерините от балета на Общински детски комплекс Варна под хореографията на Бистра Бъчварова. Грациите ще ви впечатлят с изящните си движения, с красивата си музика и вдъхновяващи роли в една обща танцова картина с хип-хоп идолите Creators. Така че вашите бурни аплодисменти за Creators и балет при Общински детски комплекс Варна! The film you're about to see has no characters. If you spare a little of your imagination, it is a film to describe to you the effect of cymatic frequencies on matter.
existence solely and completely to sound. Дами и господа, това беше завладяващата танцовална инвазия на хип-хоп танцорите от Creators и Христо Хаджи Михайлов. И балета при детски общински комплекс Варна. Благодарим ви! Здравейте! Искам да окажа благодарности на всички хора, които са дошли тук да подкрепят тази кауза. Нека бъдем по-добри. И следващата песен, която ще изпълня е на Лили Иванова "Искам те". Искам те, забързана сред хората. Искам те в миг на съзерцание. Искам те отпусната в умората. Искам те, когато си далеч. Болка е, когато ме докосваш. Лудост е, когато съм сама. Силна съм, когато ме обичаш. Търся те във всичко на света. Искам те, когато съм с приятели.
Искам те в трептяща тишина. Искам те загледана в очите ти. Искам те, когато си далеч. Болка е, когато ме докосваш. Лудост е, когато съм сама. Силна съм, когато ме обичаш. Търся те във всичко на света. Болка е, лудост е, когато съм сама. Силна съм, когато ме обичаш. Търся те във всичко на света. Благодаря ви много. Вашите аплодисменти за Виктория Георгиева. Добър вечер. Първо искам много да благодаря на организаторката, която ме попита: искаш ли да участваш в този благотворителен концерт? С удоволствие отговорих, защото това е една прекрасна кауза за едни прекрасни хора и тяхните деца. Благодаря ви на всичките сте тук. Виждам, че местата се пръскат, няма къде да се сяда. Има малки изключения, но това, че залата е толкова препълнена, мисля, че зарадва не само мен, а и всички участници и всеки подкрепил тази кауза. Аплодисменти за вас и за това, което правите. Защо си толкова с моме хубава? Защо си толкова с моме издава? Каква те майка ли бе родила? Каква те майка ли бе каква си трева, моме, казила? Каква си вода, моме, ти пила? Аз съм си мило ли бе хубава? Аз съм си мило ли бе издава? Ти съм расла ли бе в планината? Ти съм расла ли бе в планината? Катерино, моме, Катерино, Катерино, моме, Катерино. Благодаря ви много. Страхотни сте.
Какво е да бъдеш полицай? Бих искал да знаеш мислите ми, когато спасявам младо момиче, изпаднало в беда. Бих искал да разбереш какво е да държиш в ръце малко момченце, вкопчило се в ръката ти с въпроса: «Мама, добре ли е?» Бих искал да разбереш личното удовлетворение, когато помогнеш, когато спасиш живот или когато се отзовеш на помощ. Бих искал да разбереш физическата, емоционална и умствена умора на нашата професия и пропуснатите вечери и изгубения сън, като всекидневна добавка към всяка трагедия, разиграла се пред очите ни. Само ако си живял по този начин, ще можеш да разбереш и оцениш кои сме и какво точно означава за нас тази професия. През март командосът Емил Шарков трябваше да навърши 42 години. Но вместо празник, ние отбелязваме втора година от неговата загуба. За своя съпруг Милена Шаркова споделя: Емо винаги беше душата на компанията и с чувството си за хумор, и с харизмата си. Емо е в сърцето ми. Смъртта не може да ни раздели. Виждам го във всичко хубаво, което ми се е случвало, и вярвам, че и занапред той ще бъде с мен. Въпреки че е трудно, съпругата на спецполицая Емил Шарков, Милена, е пред нас с откровенна изповед. Емо беше съпруг вселена, събирателен образ на всичко добро, което може да има един човек, и не го казвам, защото сме вече говорим за него, когато го няма на този свят. Всички, които го познаваха, могат да го потвърдят. Изключително обгрижващ, изключително любящ, изключително интересуващ се от мен и от детето, какво ни е състоянието, какво е настроението ни, непрекъснато се опитваше да ни размива и да облегчава ежедневието. Емо имаше с дъщеря ни изключително силна връзка, като всеки баща с дъщеря си, но той беше изключително събирателен образ на много положителни качества, които успя да й предаде, и тя сега е един силен човек, който носи голяма част от неговите черти, силен характер, една достойна дъщеря на Емо. Няколко месеца след смъртта на Емо аз направих фондация Емил Шарков, без още да се изкристализирало какво ще правя под нейната шапка, но знаех, че трябва да работя за това, да запазя името му живо и то да е в полза на други хора, защото Емо помагаше на всички, когато беше жив, и искам по този начин да продължа да помагам аз чрез неговото име на хора, които се нуждаят. Било то на деца на загинали полицаи, било то на други хора, които имат нужда от подадена ръка, или просто да се пазят живи имената на българските герои. Аз много се радвам, че имам възможност да работя с форум Възможност за бъдеще, защото инициативата е прекрасна и поне аз мисля, че досега не е правен толкова мащабен благотворителен концерт в памет на българските полицаи, които са загинали, защитавайки колеги и родина. Работя и с други подобни организации и под шапката на Министерството на вътрешните работи и частни сдружения, така че като сме обединени ще даваме едно достойно бъдеще на децата на загинали полицаи. Всичките ми спомени и разглеждайки сега и снимки от ваканции, от почивки, са свързани с много смях и положителни емоции. Това ни беше и ежедневието, не само когато сме почивали. Емо ни зареждаше непрекъснато с неуморимото си чувство за хумор и с този положителен заряд, така че миговете с него минаваха много бързо. Тоест, дългите моменти с него бяха като мигове. И всъщност, работейки за различни каузи, които да са в полза на нуждаещи се хора, това е нещо, което ме крепи да не потъвам в мъката по Емо, а да се опитвам градивно да пазя спомена за него жив.
Единствената причина, заради която Милена продължава да живее, както казва, е дъщеричката, която имат Семил. И макар, че мъката и тъгата са станали неразделна част от ежедневието й, единственото, което може да направи, е да се научи да живее с тях. Помнете моето момче. Това е апелът на Милена. Герой в мирно време, който винаги бе в състояние да подкрепи по-слабия. Милена Шаркова е тази вечер тук сред нас. Благодарим ти, Милена, за смелостта и искреността и за желанието да помагаш на всички. И както ти казваш, не всички мечти могат да бъдат разстреляни. Поклон пред теб, Милена. Нека вашите аплодисменти в този момент да са израз на нашата подкрепа и съпричастност към всички онези, които винаги са решени да помагат на другите, да поемат предизвикателствата и да дават всичко от себе си в името на кауза за една свободна, сигурна и красива България. Айкидо. Айкидо е съвременно бойно изкуство, заимствайки техники от древните майстори на меча – самураите. Самураят е воин, който е приел каузата да служи. В буквален превод от японски, самурай означава някой, който служи. Самураите живеели по свой неписан закон – законът на Бушидо. Те спазвали 7-те морални принципа – справедливост, смелост, състрадание, уважение, искреност, чест и преданност. Тези добродетели са живи и днес. Те изграждат основите на съвременното общество и са основни качества на характера. Служителите за осигуряване и закрила на обществения ред изпълняват ежедневно своя служебен дълг в работата си и вървят по нелекия път на Бушидо. Готови да служат, понякога дори с цената на живота си. В момента наблюдавате демонстрация по айкидо, представена от председателя на Варненска айкидо академия сенсей Николай Димитров, четвърти дан, член на техническата комисия и секретар на Българска айкидо федерация. Нелеката задача да партнират са поели Николай Викторов, трети дан, Христо Илиев, втори дан, Иван Павлов, първо кю и Желязко Вълчев, втори дан. Николай Димитров, Николай Викторов и Христо Илиев ще представят България на 12-я конгрес на Международната айкидо федерация през месец септември тази година в Такасаки, Япония. Те са част от отбора на Българска айкидо федерация. Айкидо е единственото бойно изкуство, което цели да съхрани живота и целостта на нападащия, като отведе неговата агресия към земята. Моралните и духовни ценности на айкидо привличат цели семейства, които намират своя път и начин на живот в айкидо.
Отново вашите аплодисменти за Варненска Айкидо Академия.